изчитахте за Корен Станислав Иванов, да се представя за хората. Имахте една година да организирате тези обсъждания, които в момента правите. Защо не го направите? Защото този срок е обвързан с именно това задание, което сте получили, да го направите. А в момента, след изтичане на срока, след тази една година, го правите. Какво обсъждаме в момента, като ви е зададен срок в заданието да го направите? Или може би целта е да се...